Zajdi, zajdi. Jasno sunce. Zajdi, omrači se. Свобода и смелост. Това е нужно на Твореца. Казва го един млад човек от Ботевград, Марин Христов. Певец, който има смелост да се захване с едни от най-ярките образци на българската народна музика и да представи своята интерпретация. Творец, който има вдъхновение да пише сам музика, който владее 3 инструмента – тамбура, китара и саксофон. Учител, който има знания и търпение да ги преподава на деца. Всичко това е Марин Христов. Професия – музикант. Kraj Vardaro celiš, mori belo platno beliš, se na gore gledaš dušo, srce moje Jovano. В музикалните среди той е известно име – Марин Христе. Приятели ме кръстиха и така, Христе. Марин Христе. Това е моят псевдоним. Много македонски ми звучи. Ами, не знам. Всеки може да си го интерпретира по различен начин. Оф не ми харесва, Марин Христов. Оф. И затова. Марин казва, че сам е тръгнал по пътя на музиката. 6 години сам се записах в градския хор в Ботевград. Без знанието на моите родители отидох и се записах. Доста, вече 20 и няколко години. От тогава са минали. Това е. Някакси съм роден с това призвание. От дете свиря. Се занимавам с музика. Първи инструмент, който попадна в ръцете? Първи инструмент беше китарата. Китарата. Марин произхожда от семейство, в което няма изкушение от музиката. Не, от тях няма изкушен от музиката, но винаги са ме подкрепили много. Да. Винаги съм им бил много благодарен за това, че в днешно време музикант трудно се живее по някой път.
И без подкрепа, мисля, че особено млад човек, дете, дори времето, когато аз живеех 90, когато бях дете 95-6 година. Така, ходил съм по конкурси, инструменти сме купували, ходили сме до Габрово за тамбури, китари, сме поръчвали и така. Много са ме подкрепили моите родители, да, и да им благодаря и в ефир. Първото си музикално образование Марин завършва в Средното музикално училище в Плевен. Даде ми много неща. Даде ми първо това, че в самото училище имаше възможност да се докосне и до класическата музика и до фолклорната. Това е училище, което в другите училища го няма. Нали, отскоро в Софийското музикално има и фолклорна паралелка, но тогава беше едно от първите, в които можеше да се учиш и на класическа музика, и на фолклорна. Котел и Широка лъка бяха само фолклорни училища. Това е първото предимство и големия град. Плевен беше хубав град. Човек може да се научи сам да живее. Аз съм оставен сам на центъра в Плевен на 14 години. Оставиха, което носи своите рискове и своите хубави неща. И справих се. Щом съм завършил, свиря и така, аз ви казах, продължавам с фолклорната музика. Народната музика е нещо много специално за мен и сега записвам албум в Плевен при Максим Горанов. Албумът ще включва симфоничен оркестър, ще включва фолклорен оркестър, един съвсем съвършено нов поглед на нещата. Slunčice mi umamino, ja izgrej slunce, ja izgrej, rano mi rano ide nam, kada ogrej slunčice, baš ti mi ravni dvorove, i trite boravi visoki. Аз обожавам народната музика. Това не ме интересува толкова дали колко ще се слуша и така нататък. Разбира се, и това мисля, но народната музика е нещо необятно и дори слушам много стари парчета, опитвам се и с изследователска цел да вникна в нея, защото да знаем 10 песни, които са най-популярните. Ето ние в шоуто на Слави на Костадин Гугов пяхме песни, които са почти непознати. Кажи първата песен, която казаха. Аз изследвам фолклора и в дълбочина, защото дори не смея да кажа, че го познавам. Защото така в пълния му аспект. Това винаги излиза някоя певица, която е записана в радиото, което не си чувала, нещо ново и така. Има какво да се учи много, да се дълбая в тази насока, да се вадат песни, фолклора, но не по този начин. Нали, ние като свирихме, дойде Иван Кулеков така и изказа големи суперлативи за нас. Думите му бяха, че ти като певец ми каза, успя да изкараш старата музика да звучи в новия век. Казах, благодаря, това е голям комплимент. Уповаваме се на старите основи, но по нов начин. Аз уча поп и джаз пеене също. Слушам Ела Фицджералд, слушам Queen, слушам блуз, американски блуз. Така че аз съм повлиян. Ние не живеем в среда, която няма интернет, няма откъде да чуеш. Ние живеем в среда, в която сме наляти от информация от всякъде. Старе бабо, къде и бела Яна? Кажи, старе бабо, къде и бела Яна? Kad me pitaš, abrele, ago, pravo ke ti kažam, bela Jana, abrele, ago, Angarija, ojde.
албум фолклорния ще са от вечните народни песни. Нали? Ако с Балкан Гитар Стар се стрема да изкарвам стари неща, тук ще пея само най-популярните песни. От рода на Зайди, Зайди, Ясно слънце, популярни песни, свирени по нов начин, симфоничен оркестър, дори джаз на места, но леко, като усещане. Повече ще си бъде народна музика, но така на ново ниво. Zajko serbezlija, da se ženi, pa zina tresao gaki, upraću mustaki, nadarno džamada, morehto sladolženja. Почти 5 години Марин Христов бе част от духови оркестър в Ботевград. Пребиваването ми в духови оркестър ми даде една свобода, едно спокойствие. Ще си осигурен материално, че можеш да разчиташ на едни доходи, които сега ги няма. Сега разчиташ само на участия и така неща, които нали, не са сигурни. Така че ми даде спокойствие. От друга страна съм научил много от духови оркестър, от диригентката госпожа Савова. Учил съм много от всички места, които съм преминал през моя така до тук житейски път. Човек продължава да се учи винаги, докато е жив, но научил съм много. Научих един нов инструмент, саксофон, който не съм нито завършил с духови инструменти. И на много неща съм се научил и срещнах страхотни колеги, има в духови оркестър в Ботевград. Това е оркестър, който може да покаже. И така, просто нямам загуба. 5 години минаха, но ми дадоха спокойство да мога да се ориентирам, да почна да правя собствена музика, така че съм благодарен на цялото това нещо, което съм бил в Ботевград и съм свирил и съм бил и солист последната година. Тръгна по света, остави толкова тъга. Тя беше любов, чиста и искрена. Марин има невероятния талант да работи по няколко проекта почти едновременно. Работеше в духови оркестър, имаше своя собствена група Етна, пусна първото си поп-парче, което се завъртя в телевизия Балканика. Много са трудни нещата в поп-музиката. Свързано е с много пари, с много сложни неща, през които човек трябва да мине, че да бъде излъчван и да успее. Нали? То не е въпрос да се направи песен. Нали? Това е поп-популярна музика. Ние не искаме да направим някаква така песен, която ще е компромисна с моето творчество. Искам да направя нещо хубаво, а пък не се котират много. Нали, да не звуча така, че от високо говоря, но общо взето знаете, не е много високо нивото на поп-музиката, на текстовете, въобще. Това е моето мнение. Но до една година ще продължа и в тая насока, защото има хора, които го слушат и които ме питат постоянно, и които са заинтересовани. Не само заради хората, и от лична потребност и въобще. Това е моя път с музиката, но за сега приоритет ми е фолклорния албум. Проектът Балкан Гитар Старс е един от проектите, които дават на Марин много поле за изява. Това са музиканти, възпитаници на Плевенското музикално училище. Наскоро участваха в кастинг на Куко Бенд за подгряваща група за предстоящия им концерт. Музикантите посрещнаха с голям интерес изпълнението им и бяха категорични, че са готов продукт за джаз фестивали.
да пие, да се напие. Върнах се години назад в Плевенска музикална гимназия, където се раждат и се възпитават такива изключителни музиканти, каквито сте и вие. Но това, което правите, по-скоро отива към джаза или по-скоро отива към демонстрация на едни интерпретации на българска фолклорна музика с различни акорди, което е много сложно за да го обясняваме тук на уважаемия зрител, но това е, когато един музикант надскочи едно ниво, в което просто си мърда пръстите, той започва да се вълнува как и по какъв начин най-странно или интересно може да опакова това, което свири. Това не е толкова комерциално, това по-скоро върви към джаза или по-скоро към такъв вид изпълнения в фестивали или конкурси, където най-вече по света можете да блеснете с това, което никой друг не прави. Тоест, никой друг не свири на електрически китари така. Не използва знанията си от тамбура, която е с 4 струни, ако не ме лъже паметта, да свири на 6 и то с 4 двойни струни, ако не ме лъже паметта, а да свири на китара с 6 струни по подобен начин, това е изключително. По-скоро там бихте могли да направите огромно впечатление в тази форма и в този вид. Вие сте добри музиканти и не трябва да спирате. Благодаря ви, че ви видях. Ние нямаме за цел да подгряваме кукубент, но пък срещнахме интересни хора, чухме други колеги какво правят. Забавлявахме се много и беше и трудно, защото да знаеш, че петък вечер пееш пред 500 000 души рейтинг си е напрежение. И се справихме, харесаха ни, така доста останахме, смея да кажа, приятели. Слави Трифонов беше много се зарадва на нашето участие. Каза, че сме надскочили според него много от нивото, което е принцип и така. Но това е едно поп-събитие, ние сме много откачена музика и шантава, той го нарече шантава. И така, но ние можехме да се пречупим, ние можехме на втория кастинг или на третия, когато беше да изпеем парче, което е супер популярно балканско парче, ние можем да свирим всякаква музика. Обаче ние си останахме, изпяхме отново автентична песен, стара на Костадин Гогов, смесихме я с една друга. И пак направихме нещо нестандартно, което така и нямаме. И това е едно от нещата, за които си говорихме и с Евгений Димитров, че ние нямаме бас-китара, нисък инструмент, нямаме и комплект барабани, така че за Арена Армеец ние сме 3 човека, 4 с перкусиониста, но общо взето 3. Там трябва нещо по-мощно, по-здраво. Или метал група, или както взе големия хор, децата, които пеят супер, които много хубаво, наистина, много ни хареса. Така, с шоуто на Слави само така суперлативи и хубави неща извлекохме от цялата тая работа. Иначе, как сме се явили, аз сънувах един сън, че трябва да се явим и се явихме. Така че не е нещо специално, че сме решили. Аз ви го казах, че трябва да подгряваме нещо. Един сън, че трябва да се запише и се записах. На другия ден бях изпратил една песен. И те така. А какво ще бъде бъдещето на този проект Балкан Гитар Стар? Какво правите? Как се развива? Бъдещето, живот и здраве, концерти в чужбина, пътуване, джаз фестивали, турнета. Това е нашата мисъл за напред. Имаме вече записани няколко парчета, много силни. Записваме сега клипове. Ще правя някои от парчета, които аз пея. Основно аз пея и свира тамбура и рок-китара. И правим сега клипове, пускаме ги и тях. Вече групата, доколкото аз съм го казвал, групата има 2 парчета, които са в световна класация на първо и второ място в Ethno SoundCloud, един сайт. И имаха споделяния на Балканите, общо взето Гърция, Турция, Румъния, Сърбия. Много, особено музикантите, много се интересуват от този проект. Интересен им е. И споделяния, така интерес има. Истински интерес, не е нещо, което е направено така само
колкото да е лъскаво и всъщност никой не го слуша, само го въртат по телевизиите. Както в много случаи се случват такива неща. Натълпяват една песен или някаква продукция милиони пъти в главите на хората и ти вече като чуеш 20 пъти ще ти хареса, какво ще правиш. Питам Марин Христов как той определя музикалната среда в България. Аз си мисля, че е правилно музиканта да създава среда и да показва изкуство, а не музиканта да се влияе от публиката. Аджиба, като искат проста музика, дайте и ние да почнем да правим глупости и да пееме тъпоти. Нали? Напротив, музиканта е човека естет, човек, който показва посоката. Музиканта е творец, духовен човек. Той трябва да прави нещата както ги чувства. Дали е по-музикантско или не, това нека си го прецени всеки сам за себе си. Относно цялата среда в България, не смея да правя коментари, въпреки че като цяло смятам, че нещата върват към по-добро. Да, и в поп-музиката, дори и в поп-фолка. Много пари се инвестират в тази музика. Това е истината. Хиляди, една песен струва 20-30 хиляди лева да се направи в поп-фолка. Това е голяма сума, но е така. Един клип. Много са. Инвестират много пари. Има слушаемост, има участие. Не знам, аз съм имал възможността да се занимавам в този бизнес. Не съм искал и искам да си създам своя пътека в музиката. И си я създавам, както се вижда, си върва лека по лека, с много трудности, с много хъс, с много борба, върва напред. Музиката, която в момента се излъчва масово по медиите, е много изнервяща музика. Създава един хаос в главата. Човек не може някакси да остане сам, държи го в едно такова напрежение. Смятам, че това е така малко част от начина на мислене, да държиш хората в напрежение и така не будни, а депресирани по някакъв начин и така. Това е мое мнение. Знаете, класическата музика е друго, джаза е друго. Но това са дълбоки така разговори, не ми се ще да навлизам в тях. Но има много изследвания и за настройването на ла на първа октава. В момента ла от първа октава се настройва на 440 Hz. Това е до преди 100 години, до миналия век, се е настройвал на 436. Казва, че изследвано е, че тая честота е много по-действа на сетивата, релаксиращо, отпускащо и не толкова... Казва, че 440 в момента, в който се настройва, създава в хората невротичност по някакъв начин. Дори съм чел, дали е вярно, не знам, че това е създадено от Адолф Хитлер. Ето една конспирация, която изследвам и наистина доста от симфоничните оркестри записват на 136, на 436 Hz и звучи по съвсем друг начин. Няма го това напрежение. Музикант къща храни ли? Да. Да. Храни. Как стават тия неща? Концерти, участие, въобще има ли достатъчно, как да кажа, музикални събития, така че човек, който е добър, да може да участва и наистина това да му носи някакви доходи? Не знам, може би въпроси на късмет. Аз не съм спирал да свиря от както съм завършил висшето си образование, не съм спирал да свиря. Свиря съм и по кръчми, свиря съм и по ресторанти. В Ботевград хората ме познават, съм свирил няколко години на центъра на Ботевград, в ресторантите. Така че опитвам се да се по-високо да вървя и да не се връщам назад. И сега под време на време ми се налага да посвиря в някой ресторант в София като участие. Нужно е, но свирил съм и с симфоничен оркестър, свирил съм и с солисти от мистерията, свирил съм с много музиканти. Сега с един диджей, много готин, правен и много интересни неща. Но как се случват, може би късмет, шанс и много труд. Много труд да издаваш, да пускаш неща, че хората да те знаят, колегите да се интересуват от теб, да те поканат да свириш някъде.
музиката граници няма. Но Марин е в България. Така е избрал. Така се стекоха нещата. Честно казано, няма да използвам думи, че съм страшно голям родолюбец, съм, обичам нашата страна, обичам природата. Не харесвам много неща в България, които се случват. Смятам, че България може да бъде много на по-високо ниво в всякакво отношение, дори като изкуство, дори като начин на живот, като условия за живот. Но не сме твърде напред. За съжаление, имаме туризъм, имаме много неща, но не сме. Това е моето мнение. Би могло повече. Защо не в чужбина? Мислил съм. Просто не са състекли нещата така. Свирил съм много в чужбина. Но свириме и се връщаме. Тук така обичам, така би ми било приятно. Камъка си натежи на мястото. Важното е да съм си тук, да успея. Дори с по-малко средства, да съм си тук. Тук са ми роднини, родители, приятели, студио, инструменти. Така, мислил съм и за тая част от живота да отида наблизо, например в Италия или в Германия. Ето къде е. 1 час път самолет. Но сега съм си тук и продължавам смело напред. Освен музикант, композитор и изпълнител, Марин Христов е и учител. От няколко години той преподава уроци по китара на деца. А това е най-новият му проект – място, където да преподава, да свири и да споделя. Това е център за творческо споделяне. Така съм го кръстил съвсем отскоро. Още не е готов на 100%, още не функционира. Живот и здраве. Тук искам да е среща за творци, за приятели, за по-малки, за хората след нас, които идват, по-младите поколения, да можем по някакъв начин да предадем опита си, който сме натрупали, който и до сега сме предавали, но сега вече това е едно място, което е специално за това направено. Септември месец официално ще стартира. Добре. Освен на музика, Марин Христов иска да научи учениците си и на друго. И на постоянство, на това да се борят, да се отстояват, да вярват, че нещата върват към по-добро и че от нас зависи как ще изградим съдбата си. На това искам да ги науча. Да не вярват на клишета, че всичко е много тежко, много лошо, много трудно. Да, трудно е, но пък в трудностите се разбира кой е човек и кой не е. Един водиш един посредствен начин на живот е едно, друго е да се бориш. На това искам да ги науча, да са силни и да вярват. И да обичат музиката, изкуството. Е нещо велико. Добрия музикант е той, който може да слуша. Не е този, който има невероятно бързи пръсти. В слушането. Но това да човек да може да слуша е цяло изкуство. Да слуша. Именно, че не можем да слушаме голяма част, че сме обременени от някакъв твърде много мисли или някакви напрежения, ни пречи да се докоснем до истинските неща в музиката. Именно затова музиката в днешно време става все по-проста, все по-напомпена, защото не можем да слушаме. Трябват ни все по-неща, които са така набиващи се. Марин Христов – един отдаден човек, отдаден на музиката. Музиката е сложно, защото ти правиш нещо и не знаеш кога всъщност ще можеш да го продадеш, кога ще можеш да се реализира това нещо. Правиш песни, го оставаш така, плуваш, даваш много от себе си, от енергията си. Пак ви казвам, това е нещо, което отнема
15 часа от денонощието. Лягаш си и мислиш за това. Ставаш, свириш, правиш ново, ходиш на уроци по пеене, правиш си бленда, правиш си начин на светоусещане, работиш постоянно и в крайна сметка никога не знаеш какво те очаква. Ама божа работа. Това е смелост. Това е да се занимаваш в днешно време с изкуство и смелост. До голяма степен. Примерно искам да пея пред половин милион души. В смисъл не по телевизията, а на живо. Би ми доставило голям адреналин, голямо удоволствие и съм сигурен, че се случи. Свирил съм пред много. В НДК съм свирил пред 5000 души и пред по-голяма публика съм свирил, като беше и при Слави. Но на живо бих искал да опитам това, което големите групи са преживявали, да свирят пред много голяма тълпа. Мисля, че енергията ще е взривяваща. Усещам го и да, това е една мечта. Моята